Здравейте, дами и господа, скъпи приятели! Искам да ви покажа нещо интересно и лудо. Това е етерично масло, направено по една много специална рецепта с екстракция финна. Искам да ви покажа как изглежда на цвят маслото. Много мазно е, зеленикаво, прекрасен аромат. Искам сега да ви покажа как изглежда на цвят. Ексклюзивно масло, половин килограм за парфюмери и който прави страхотна косметика. Ето, даже малко е така, като го направя. Е така изглежда.